Най-стръмно и тежко е под самата хижа амбарица. Краката отмаляват, но никой от нас няма да спре. Нали след няколко минути ни очаква приятен отдих и топла глътка ароматен планински чай. Незабравими са вечерите, прекарани край запалената камина в планинската хижа. Тук стопанка е леля Дана. Тя ни разказа как през пролетта приютила едно безпомощно сърне и с колко труд после му намерила втора майка. А бате Радко, помощникът на леля Дана, е намерил в околностите на хижата тези огромни еленови рога. Наверно и елените са били доста големи. Идва времето на игрите. Иван обявява, че ще залепи чиния пълна с вода на тавана. Май нещо хитрува. Вижте, вижте, Грета му повярва. Нека постои така. А сега, кой ли ще бъде следващият? Става все по-весело. Можете ли да познаете какво е изпълнението? Не е народна, а модерна музика. До края на вечерта заповядайте на танци. Че изненада ни поднесе зимното утро. Нищо, че малко се мръщи. За такъв сняг мечтаем от толкова време. Скиорите са вече готови. Най-напред малко напътствия. Не е шега да караш при такава дебела снежна покривка. Приятно бързаляне!
се с ския най-бързо, но това не е единствения начин за силни преживявания. Искаш ли да се порадваш на снега, можеш да измислиш какво ли не. Дори и на Иво му се доигра и забрави фотоапарата. Иво, не се сърди, само те подсещаме, че имаш и друга работа. А сега на фотолентата ще останат запечатани тези приказни мигове, прекарани в обятията на пресния рохкав сняг. Вижте го, Мишо, най-малкият член на отряда ни. Направил си е почти истинско иглу на покрива. Браво, Мишо! Скачаш като парашутист. Не е опасно, снегът е толкова пухкав. Докато леля Дана взимаше метеорологичните данни, времето пак ни изненада. Но защо се очудваме? Планината си има своите зимни навици. Вятър, виелица, сега пък отново слънце. И тъкмо тогава, когато трябва да си тръгваме. Довиждане, Амбарица! Ние никога няма да забравим пътеките към гостоприемния ти праг. Зиме и лете оставаме твои приятели.